какво стана на всички? Здравейте! В днешното видео ще ви казвам история на Toyota Supra. Една малка история за нея. Затова хора, които се интересува от Toyota Supra, сега ще разбере и историята на нея. Затова хора, да продължаваме към историята. Toyota Supra представи Celica Supra от 1979 година. Стилът му се основава на популярният лифтбек дизайн на Celica, но беше едновременно по-дълъг и по-широк. Двигателят обаче беше това, което направи Supra отделна от Celica. 2,6 цилиндровият двигател редово с 6 цилиндровият двигател. Хора, вие ако знаете колко е 6 цилиндровият двигател, знаете ли колко е силен 6 цилиндровият? Направо не знаете. Много е силен 6 цилиндровият двигател. На Supra беше първият произведен двигател на Toyota, оборудван с електронно впръскване на гориво. Supra се предлага както и с ръчна, така и с автоматична скоростна кутия и се доставя стандартно с независимо окачване на 4 колелета и дискови спирачки на 4 колелета, с изключение на добавяне на луксозни артикули, като опционални тапицирани с кожа седалки и автоматичен климатичен контрол. Supra остава непроменена до 1981 година. През тази година Supra получава 2,8 литров двигател. Вече се покачва с още 2 литра се покачва. С една горна гърбица, резервоарно разрешение и резервирана 4-степенна автомобилна трансмисия и крайно задвижване като опция се предлага с нов пакет спортно окачване. През 1982 година обаче се наблюдава пълен редизайн на Supra заедно с цялата гама Celica. Вече предлага като два различни модела L-тип и Performance Supra. Също получи още един апгрейд на двигателя. Новият двигател PMGA все още имаше работен обем от 2,8 литра. Но сега имаше двойна горна гърбица. И двата превозни средства с L-тип и пакет разликите бяха ограничени до издухване на калниците, по-широки колела и гуми и спортен интериор на пакета Performance. Леките промени в моделите на 1984 година бяха ограничени до незначителни модификации на двигателя на превозни средства, оборудвани с ръчна скоростна кутия, по-високо съотношение на компресия и по-голям диаметър на смуковия отвор. В следващата голяма промяна 1986 година Supra най-накрая получава своя собствена идентичност. Така, вече не е част от гамата Celica. 1986 първа, втора Supra. Toyota Supra. За сега това беше историята, затова хора, тук ми се завърши видеото. Абонирайте за канала и сигурно очаквайте втора част. Чао!